Добро утро, България! В гореща тачка на ТВ7, аз съм Ива Николова. Не случайно хората казват, че по света има криза, у нас това е начин на живот. И не случайно се твърди, че по света има политически скандали, а у нас това е начин на функциониране на цялата ни политическа система. Някои скандали обаче крият по-големи опасности, отколкото прибежките до прокуратурата, която у нас очевидно се възприема като трите стълба на всяка стабилна общност в лицето на кмета Даскала и попа взети заедно. У нас обаче кмета Даскала и попа обикновено са обект на прокуратурата. Точно в този контекст се нагнетяват скандалите на етническа основа през последните месеци, в епицентъра на които се намира село Рибново и Кърджали. От вчера в село Рибново уволнението на директора на училище Йордан Йовков Манчо Джуркин стана причина за искането да бъде свален имунитета на един депутат от ДПС, да бъде поискана традиционно оставката на правителството и дори разтуренето на Народното събрание. Този депутат превърнал се в център на толкова много сериозни искания. Ахмед Башев, той сега е в нашето студио. Добро утро, господин Башев. Добро утро на зрителите ви. Кажете сега, какво вчера нашите зрители видяха, чуха мненията на хората от Рибново, целият скандал около училището, но кажете вие какво общо имате с уволнението на този директор? Този скандал, ако така може да се нарече, има три аспекта. Първият е политическият аспект на скандала, вторият е жената на Ахмед Башев и третият аспект е професионалният проблем. Не е ли в обратен ред? Професионалният проблем? Както искате да ги започнем. Как искате Давайте да ги започнем? Подред тогава. Подред. Добре, да поговорим накратко само за политиката, защото на тези хора не им приляга да се занимават с политика. Те са много далече от политиката. Но превръщането на проблема в политически има две цели. Едната е тази, която се опита да покаже ГЕРБ, че има етническо напрежение в една общност, която няма други, освен общността. Това стана... Мисля, че там живеят само хора, които... Само помаци, както аз ги наричам. Да. Други те няма. Така, че... Не е ли обидно? Не, не е обидно. Така че няма етническо напрежение. Това вече е факт. Е как? Но има много сериозно... Но има друго напрежение. Сблъсък има там. Точно в училището. Как да няма това да е втория проблем, за който ще говоря. Нека да довърша само за политиката. Сега е модерно да се прехвърля всичко върху ДПС. В нашия район и в село Рибново тези хора прехвърлят и върху мен като представител на ДПС определена вина. Но това, че един човек знае, че 2 плюс 2 е равно на 4 и нарича себе си директор и е интелигент и уволнен, не му дава право да бъде директор. Даже учител не му дава право да бъде. А така ли този ги човек... пише е по-важно? Да, той така ги говори, вероятно така ги пише с две ета. Този човек цитира Левски, Вапцаров, Ботев, даже цитат от Глория Язис, от тяхната песен, казва, че 20 години, 30 е ляв, пък сега интересът го е пратил в ГЕРБ. Според мен този човек има такова поведение, има човек, който има раздвоение на личността, граничещо с шизофрения. Този човек трябва да се лекува, според мен. Това е квалификация. Да. Чакайте малко. Той човек трябва да се лекува. Той ще поиска право на... Да, нека да поиска. Един момент. Добре, вие ще кажете, но аз да ви попитам. Да. Вие ще кажете всичко, обаче аз да ви попитам. Има оплаквания, че вие сте оказвали натиск. Сега започвам да говоря по този въпрос. Срещали, говорили сте с всеки от 48 учители по-отделно, като сте ги заплашили, че ще проверявате бизнеса им, ще събарете незаконните им къщи, ще ги уволнявате. Не, това е абсолютна манипулация и лъжа. Аз това нещо не съм ми чул да е казвал някой. Аз не съм срещал. Не, аз цитирам, моля ви. Да, това го казват учителите. Това всъщност, да приключим с политиката. Това, в този случай, това е така наречената вина на Ахмед Башев. Защо аз съм виновен за уволнението на директора? Намесвал ли сте се? По никакъв начин. Но Ахмед Башев е сега обект на тези нападки, защото отново искам да поставя проблема за селския егоизъм, за завистта на село, родовата завист. Тези хора, с които действително сме учили заедно, не могат да преживеят вече 30 години, че аз съм бил 12 години директор, 14 години кмет на община, сега народен представител, а те са си все там в Рибново. Това не могат да преживеят, от този комплекс не могат да се отърват. Но не може да е толкова елементарно. Много е елементарно. Те са толкова елементарни. Чакайте сега малко, като говорим за политика, дайте да сложим нещата но вижте, те говорят, по местата. Те не говорят за себе си, говорят за мен. Нека да говорят за това, което те са свършили. Добре. Аз съм направил много неща в този район. Чакайте за хората. Чакайте сега. Джуркин. Манчо Джуркин. Да. Към ГЕРБ ли принадлежи или към друга политическа сила? Той беше цял живот БСП.
А сега бивш партиен секретар по комунистическо време. Човек, който се занимаваше само с въздухотелния процес. Тогава не би трябвало да се карате сега с него. Сега обаче е ГЕРБ. Той сам казва, интересът го прати там, за да го направят директор. Те го назначиха. Сега е от ГЕРБ. Сега ГЕРБ го направи директор. Абсолютно. И вие искате да го свалите, защото той е от ГЕРБ. Не. А вие враждувате с ГЕРБ. Не, аз враждувам с ГЕРБ. Те са нашите опоненти на политическата сцена. Но аз с този човек не враждувам по никакъв начин, защото той не ми е така на ранга и на нивото, за да враждувам. Нямате конфликти с него. Нямам никакъв конфликт. Сблъсъци, срещали ли се? Никога. Разговаряли ли се? По никакъв начин. Добре, защо го уволняват тогава? Уволнява го началника на инспектората и това всъщност е, така да се каже, третия аспект на проблема. Професионалния. Ето вижте за какво става въпрос. Манчо Джуркин. Учителят Манчо Джуркин. Да, да, който за един ден, малко преди да завърши сина му да получи диплома за средно образование в същото училище, коригира оценките на сина му в дневниците за 10, 11 и 12 клас по български език и литература, математика, биология, география, физика, информационни технологии. Тоест всичко, като от 3 на 5, от 4 на 5, от 4 на 6. Така от посредствен слаб ученик го прави отличник и го праща да учи международни икономически отношения във Варна. Трябва да се провери. Ето ги копията от личния картон и от дневниците на въпросния ученик. Да довърши само мисълта си. Това той е направил. И това, вижте, констатирано от регионалния инспекторат по времето на ГЕРБ. Ето протокола. Констатирано от министъра на образованието по времето на ГЕРБ. Ето писмото. Само че замаскират всичко. Защо? Защото той преминава на тяхна страна. Защото той е от ГЕРБ, защото те са го назначили. Добре, прокуратурата казва, прекратяваме производство срещу неизвестен извършител. Да, ама неизвестният извършител си е сложил подписа тук и пише така. Поправката е на класния ръководител Манчо Джуркин. Той му е бил и класен. И се е подписал, но забележете, в бързината си не е проверил точно, че той пък не е бил въобще класен ръководител тогава. Аха, той без не е коментар. Чакайте се, само вметнато. Вие първо подавали ли сте жалба заедно с други родители срещу действията на Джуркин? Не, никога. Така, никога. И второ. Чуде се как са осмелявали учители да пишат такива ниски оценки на сина на свой колега, че и замдиректор, защото той е бил замдиректор. За да му пишат тройка и четвърка, значи той е бил двойкаджия. Те го познават. Само че въобще му го направи отличник и го пати да учи във Варна. Добре де сега, родителската любов няма граници. Само едно изречение още. Вижте, по времето на ГЕРБ пак, защото това всичко се случило по времето на ГЕРБ, 14 констативни протокола от проверки по време на ГЕРБ. Сега. За Джуркин. За Джуркин. Сега 15-я по времето на правителството на Пламен Орешарски. 15-ти протокол. Всички констатират едно и също нещо. Рецидив на нарушение. Въпрос. Да. Какво е правил този човек толкова време, като е такъв явно непригоден за тази длъжност? Учителя е нещо свещено. Вижте, какво пише у нас. Защо е бил даже заместник директор, извинете? Да, ето вижте какво пише Министерството. Право на началника на инспектората в Благоевград е да предприеме действия, свързани с промяна на трудовите правоотношения с господин Джуркин. Право... Коя година е това? Право? 2012. И от тогава не е предприето обаче. Нищо не е предприето. Дори е назначен за директор. Ами те го назначиха. Как да предприемат, като те са го назначили? 14 протокола, 15 всъщност с този едно и също нещо пишат. Вижте какво пишат в протоколите си проверяващите и по тяхно време. Хаос и некомпетентност. В материалната книга не се знае кой какво пише, защото няма утвърдено седмично разписание. Не се знае кой кога влиза в час. Е как така? Нали има часове, програма, бие звънец? Нека да довърша. Хаос в протоколите от изпитите. Неподписани протоколи. Ненанесени оценки от изпитите. Записват се от дневна в самостоятелна форма ученици през цялата учебна година. Като не ти хареса дневна форма, минаваш самостоятелна форма. Абсолютно престъпление. Не са вписани, т.е. изпитни комисии от по един човек. Изпити, които трябва да се провеждат и в писмена, и в устна форма, тука мен, само в писмена форма. Извинявайте, много силно впечатление ми направи нещо, искам да разберем какво е това. Той е бил сега последно наказан и уволнен заради това, че е провел в столовата изпит. Това е едно от нарушенията само. Чакайте, какви са тия ученици? Много странен тип ученици. Ученици на някаква самостоятелна форма на обучение. Какво е това, господин Башев? Всички онези, които не могат или не желаят, или по някаква причина отпадат от дневната форма на обучение, минават самостоятелна форма на обучение. Но това се случва по закон, по закона за народната просвета, в началото на учебната година. А не кой когато иска, както той е направил. В началото на годината е записал 30,
средата на годината са били 46, не се знае в края на годината колко ще бъдат. Това са абсолютни престъпления така. И всеки, който разбира от образование, ще каже това се случва в българско училище. Нещо много важно, последно само. В личния картон на учениците, който е най-важният документ за всеки ученик и се пази безсрочно до живот, и са издавани дипломи за средно образование, липсват серията на дипломата, номера на дипломата, датата на издаване на дипломата, регистрационния номер. Няма подпис. Това можете да го докажете всичко, което го. Това го пише в протокола на проверяващите, госпожо Николова, заповядайте. Да, и заповедта от 2014 година. Да, това всичко е описано, аз не го коментирам. Добре, чакайте сега. Не го казвам, аз го коментирам само. Ситуацията в момента каква е? Имате ли информация? В момента се провеждат нормални учебни занятия. Всички ученици са на училище. Има няколко човека, които са в болничен. Всичко само е на учители. Учители са в болничен, да. Защото явно не могат да заемат позиция в този скандал. Да, но искам сега да кажа, че 5 човека, те не стачкуваха, всъщност те протестираха, стачка няма. Те протестираха 5 от 45. Е, да, ма учениците не влизаха в класните стаи. Единственото нещо, което съм казвал на родителите в Рибново, беше това. Идете и потърсете отговорност от учителите, защо ви гонят децата от училище. Те могат да протестират, могат да стачкуват, по времето на ГЕРБ не могаха, тогава имаше полицейщина, но децата нямат право да ги гонят от училище. Те трябва да бъдат там. Защото после ще им спрат семейните и ще кажат пак ДПС спря семейните на вашите деца. Добре, чакайте това малко. Е сега политика. Нов директор трябва да бъде назначен и този директор, Светослав Беков, това ли е наистина лидера на ДПС в село Усиково? Да, това е. Това е лидера на ДПС в село Усиково. Вие ли настоявахте за това назначение? Ще ви обясня. Той е, мисля, че 8-10 години учител вече в Рибново. Защото от Усиково пътуват деца ежедневно. В Усиково няма училище. Ама е лидер на ДПС. И е лидер на ДПС. И освен това показахте едно момче, което пак е член на ДПС и ще става заместник кмет в община Гърмен. В Рибново... И той ви защитавал единствен според твърденията на... Ох, забравям му, Джуркин. Да, нека така да е. Искам да кажа обаче, че в Рибново 90% от хората са от ДПС. И няма как аз да търся някой от ГЕРБ, за да го посочим него за директор. Няма такъв. Само ДПС ли е партията, която има тежест там? Други партии нямат? Само ДПС. Само ДПС. Другите са по 20 гласа, добре, по 30 гласа. Добре, чакайте сега. Тук се говори, че ще има още уволнение. И то именно на директори. И в Гърмен включително. И в Дебрен, и в Долно Дреново. Общо 5 директори. Защо? Каква е тая далавера да си директор? Аз разбирам там, ако на някаква... На място, което работи с европроекти, уволняват началниците, но на училищата, просто не разбирам. Аз не знам кой подава тази информация. Не знам хора. Да. Защо трябва да бъдат уволнени някои директори, ако те си вършат добре работата? Ама добре, питам. Е сега ли се установи пък, че зле си я вършат? Не, там където има рецидив като този в Рибново. 15 протокола, 15 проверки. Ще бъдат ли уволнени тези хора? Не знам, това не зависи от мен, това зависи от началника на структурата. Ма казват, че вие ги правите тези неща. Те могат да казват много неща, ама трябва да го докажат. Защото това, че съм народен представител и се ползвам с доверието на хората там, не означава, че аз сменям. И това, което се тиражира, 86 човека били уволнени. Къде са ме тези 86 човека, че не мога да ги видя? Хората протестират срещу мен, че не уволняваме хората на ГЕРБ. Протестират. Искат незабавно всички калинки изтършили да бъдат изметени. Затова протестират хората. Не, това въпрос е, защо сте ги назначавали, не сега да ги измитате. Не, ГЕРБ ги е назначавал. Е, ГЕРБ ги е назначавал, но вие по това време сте били кмет на село. Да, кмет на общата, но аз... Това не... Дълго време. 14 години. Чакайте сега малко. Но не ми е било това, добре, това работа. Добре, приключен ли е случая, приключен ли е или напрежението продължава? За мен случаят в Рибново е приключил. За вас обаче. За мен, защото днес дали всички за са научи. За хората, той не е съществувал за хората. Той съществуваше за 5 човека учители и за техните близки. И за няколко... Те се от ГЕРБ ли са? Да, се от ГЕРБ. Се от ГЕРБ. ГЕРБ ли подклажда това нещо? ГЕРБ, защото... Разбира се, че ГЕРБ подклажда. Добре, обаче ви знаете какво се иска спрямо вас. Иска се проверка на имотното ви състояние, проверка на всички проекти, които сте прокарали по времето на своето управление. И да ви попитам, познавате ли Исмаил Арнаутски? Да. Близък ли вие? На съпругата ми. На съпругата, Ми е племенник. Ами да. Неговата фирма Стен Строй се печелила. Сега да обясня. Обществени поръчки. Нека да ми проверят цялото имотно състояние. Те са ми го проверявали по времето на ГЕРБ. Тогава, когато искаха да ме смачкат. Разбира се. Но аз не съм хленчил като този. Нали? Аз съм отивал и съм давал обяснения и съм се защитавал и съм се защитил. И не да ми искат имунитета, каквото и да искат. Има само един човек, който може да ми поиска имунитета. Това е главният прокурор.
А за имотното ми състояние пак. Главният прокурор, аз преди малко с това почнах. Да, нека да ми поиска... Привърнали сме го в... Това е така, такава моя съдбата. Но за фирмата на Исмаил Арнаутски да кажа. Да, кажете. Той действително е племенник на съпругата ми, има строителна фирма и транспорт се занимава. Това, че той ли печели масово поръчки? Ти кажете да или не, че нямаме никакво време. Абсолютно не, категорично не. Категорично не, това подлежи на проверки, да. Добре. Проверявано, има констативни протоколи за това. Добре, само с две думи ми кажете. Нов балансьор има в парламента и този нов балансьор започва да ви сурвака с законопроекти. Ще разговаряте ли с него, ще се съобразявате ли с исканията им? Всеки, който предложи... В лицето на представителите на България без цензура. Всеки, който предложи читави законопроекти, свързани с това да се подобри живота в страната, живота на хората, ние ще го подкрепим. Добре, да видим. Благодаря ви много за този коментар. Според Ахмед Башев, обявен за виновник за всички събития в Рибново, на нормализиране е ситуацията там, от днес учебния процес тече нормално, напрежението, което никога не е съществувало, окончателно е изчезнало. Дано е така, дано сте прав. Ние продължаваме след малко с новите балансьори, но след рекламите.